Добре дошли в Viva.com, където иновациите срещат бъдещето. Ние не сме просто телекомуникационна компания, а сме пионерите в изграждането на индустрията. Ела, нека ти покажем сърцето на компанията и защо не сме просто работно място, а истинска общност от иноватори. Ние сме един от лидерите при телекомите и сме най-бързо развиващата се компания в света на сателитните услуги за бизнес клиенти. Предлагаме многобройни и разнообразни висококачествени телекомуникационни продукти и услуги, но за тези постижения не стоят само технологии. Здравейте, аз съм Николай и имам щастието да ръководя този страхотен екип. Заедно създаваме бъдещето на телекомуникациите. Нашият ангажимент към иновациите не е само на думи. Ние сме водещ двигател на развитие и иновации на българският телекомуникационен пазар. Даваме възможност на нашите екипи всеки ден да надхвърлят и разширяват границите на възможностите. Даваме достъп до високи технологии и иновации на все повече и повече наши клиенти и партньори. Развиваме и предлагаме най-новите технологии, продукти и услуги. Създадохме първите неограничени мобилни планове. 5G интернет за дома, благодарение на най-голямата 5G мрежа в България. Иновативната TV платформа EON. Изграждаме най-голямата 10 гига мрежа и още много други. За нас това не е просто работа. Ценим различните гледни точки и заедно създаваме нещо наистина необикновено. Създаваме динамично и приобщаващо работно място, на което служителите ни се чувстват добре и вярваме в баланса работа-личен живот. Щастливи сме, че това се вижда извън Viva.com, а доказателство е наградата «Любим работодател» за 23-та година. А какво е ключово за успеха ни? Постоянната инвестиция в професионалната квалификация на нашите служители и в личностното им развитие, за да ги мотивираме и задържаме. За нас обученията и програмите за развитие са в основата на прогреса. Търсим хора, които заедно с нас да оформят бъдещето на телекомуникационната индустрия. Успехът е пред теб. Готов ли си да станеш част от нашия екип?